Какво стои в основата на евентуално обединение на Българския възход и ВМРО? Ще разберем от Александър Сиди. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Вече факт ли е това обединение, защото тук-таме излезе такава информация? Даже Галъп така ви отчете заедно. Български възход и ВМРО 4,2%. И аз гледам медийни публикации, дори социолози, явно и друг път съм казвал, хвърлят боб, гледат на леща. Обединение няма, ВМРО е регистрирано самостоятелно за участие, както и Български възход. Фактите са такива към този момент. Е регистрирано самостоятелно за участие. Но ние, както и между другото Български възход, призовавахме дълго време, последните две години всъщност, за някакъв тип обединение на личности, на идеи в посока на това да се опитаме да върнем малко разума в политиката, защото това, което се случва в последните 4-5 събрания, вече то е страшно. Виждаме абсолютна некомпетентност и абсолютно незачитане на основни неща, които вълнуват българските граждани. Занимаваме се с някакъв американски закон, който ни казва колко сме корумпирани. А в същото време млякото, знаете, тръгва от магазина, от фермата на една цена, стига в магазина с 300% повече. Това го обсъждахме от 80 стотинки на близо 4 лева някъде. Именно. Тоест, ето сега си говорихме с вас, че ще кажем две думи за мигрантите. Какво да кажем ново за тази ужасяваща трагедия днес? Не се възприемат. Казвам само, че ние от доста време говорим за това да намерим обединение в някаква посока, в това да търсим не влизане в парламента, а влизане в някакъв тип връщане на нормалността в политиката. Това е идеята на ВМРО от много време. Водим ли са по-сериозни разговори с господин Янев? Да, водим разговори с Български възход и с други политически формации, защото това е бъдещето и пътя. Дали ще стане на тези избори, не знам. Не мога да отговоря. И тук не е въпрос на влизане в някакви детайли, кой къде, какви листи ще води. Аз така се забавлявам искрено в различни медийни публикации, къде, как, моето име, къде спрягат и така нататък. Все още няма такива разговори, абсолютно. Но водим разговори по политики. Те започват, между другото, една серия от кръгли маси именно за политики. Ние там ще се включим активно. Поканени са всички политически. Казвате, няма в момента разговори за депутатски листи, така ли? Не, няма разговори за депутатски листи, категорично. Ако успеем да намерим формула, под която да тръгнем напред, не само за тези избори, за следващите, защото те са също толкова важни. Говоря за местните, защото не се знае, но в крайна сметка всички очакват да има избори 2-1. За съжаление, аз и друг път съм казвал, май в това студио, защо ги правим тия избори, ако всички знаем, че има следващи, нали, след 3 месеца. И фокус е върху местните избори. Защо правим сега ни 100 милиона ще изхарчим за избори, защо ги правим? Да бяха си управлявали служебния кабинет. Между другото, едно от предложенията ни за промени в Конституцията беше в тази посока. Нека президента да предложи правителство да изкара 3 месеца. Да има парламент, да се гласуват закони, да не се случват всичките безумия, в които сме свидетели, че се случват държавата. Но в крайна сметка такава е конституцията, такъв е редът в момента. Ще ходим на избори. Дали ще се видим с Български възход или не, на този етап няма как да отговорим. На този въпрос водим разговори и други политически формации. А какви са ви основните приоритети? Казват, имаме допирни точки с Български възход. Нормален живот на българските граждани. Унищожаване, спиране на тази безумна инфлация, която се случва. Тя се случва поради едно просто нещо. Когато няма пастир, стадото се разпръска. Това е целият. Има ли кой дувал да ето сега служебния кабинет прави стъпки? Прави стъпки. Ще има ли успех от тези стъпки? Между другото, аз чух един анализатор, който каза така с много сериозен апломб. Как видите ли, трябва сега да се направи веднага, спешно, бързо, да се ограничи търговската наценка, защото това е проблема. Не знам дали помните, надявам се българските граждани да помнят. Ние предложихме закон, с който искахме да бъде ограничена търговска наценка още 2020 година, когато започнаха проблемите при кризата от COVID. При COVID-кризата, това беше ваше предложение, да, така е. Тогава излязаха БСП и казаха, моля ви се, как абсурд, и вкараха разни други неща. Не се случи. Сега, ето, дойде дневен ред, казаха, да, това е една добра идея. Можехме да го направим още тогава и тогава днес нямаше да си говорим по този въпрос. Защото не може във веригата да си купи веригата за 1 лев една стока и да продаде за 2. Няма как. Не може, аз чувам как веригите, също нещо, което говорим от много време, монополите на веригите. Такса за влизане в тази верига и ако може, вие не продавайте във вашите фирмени магазини на по-ниска цена, защото хората питат, ама защо в фирмения ви магазин е една цена, а пък в нашата верига е друга.
И печалбите от тези вериги, разбира се, отиват в други страни, защото те не остават тук, не се плащат пенсии с печалбите от тези магазини, те отиват в Германия, Франция. Това е пак една ваша стара теза. Ето нещо, по което имаме опирни точки с Български възход. По темата Македония, категорично и безспорно нямаме никакво съмнение. В крайна сметка и господин Янев, като министър председател, с него сме водили разговори именно в посока на това за Македония. Предателството по Македония се случи веднага след това, когато дойдоха едни други нови модерни леви хора, докарани от Канада и въобще от света, да ни оправят. Те оправят. Сега, необходимо ли е, господин Сиди, ново вето, да наложим ново вето? Да, категорично. Това е безспорен факт. Не виждам какво спира в момента. Единствено липса на събрание, вероятно. Но и това трябва да мине през санкция на Народното събрание. Точно така, макар че вето по начина, по който ние си уговорим, ветото всъщност се налага на Съвета на Европа тогава, когато тръгват преговорите. Те тръгнаха вече, но ние продължаваме да спрем този процес. Макар че той е спрян сам по себе си, защото те никога няма да изпълнят условията, които сами подписаха. Но тук нашите политици трябва да имат гръбнак да излязат и да кажат. И между другото, поздравление за служебното правителство, което има една от най-адекватните позиции въобще по темата Македония последните 30 години. Защото това, което направиха по темата Македония, е правилната и адекватна позиция. А каква активност виждате у служебния кабинет, когато става въпрос за Македония? Спирането на всички международни, междудържавни срещи с македонските власти, докато не бъдат изчистени проблемите в съдебните дела за българския клуб, за палването му в Битола, за биенето, побоя на Християн Пендиков, веднага пращането на самолет, извеждането на Християн Пендиков оттам, даването на охрана. Всички тези неща са адекватни мерки. Добре, а обратната връзка от страна на македонците, каква е? Обратна връзка. Нали видяхте, вътрешния министър каза, това не е вярно, което каза Пендиков, нали? Чухте вчера. Кого да слушам? Затова ви питам за обратната връзка. За албанския външен министър на Македония, да, Бояр Османи. Не говоря за вътрешния министър, не говоря за външния министър. Да, нямам какво да коментирам македонските власти. Ами те какво правят? Власти, ние не можем да натиснем македонските власти да правят или не правят нещо, ако продължаваме да бъдем безгръбначни по темата Македония. А ние сме такива. Аз в това студио ви попитах преди време, когато говорихме за този случай. Има ли един пребит грък в Македония? Няма и няма да има. Защото в момента, в който се случи нещо подобно с гръцки граждани или с човек, който има гръцко самосъзнание в Македония, Гръция ще направи всичко възможно това държавно недоразумение да не съществува въобще в международния мир. Както го правеше между другото 30 години. Добре, това е ваша борба заедно с Български възход. Казвам, че това е една допирна точка. Икономически мерки. До другата седмица, за да има някаква яснота, да излезам с някаква новина, ще има ли яснота? До другата седмица, дали ще бъдете заедно с Български възход, дали ще видим листи, вие за колко депутати се борите от ВМРО, преференции. В момента, в който седнем да говорим за листи, нямам проблем да дойде да ви кажа, ние ще се борим за еди колко си. В момента пак казвам, говорим с тях и с други политически формации. За принципи ли? Говорим за принципи. Защото правенето на автоматични коалиции на принципа 1 плюс 1 плюс 1, ние сме го виждали и сме го изживявали. Сега ще го видят и демократичните, да, леви, и нормални сили. И това не прави... 1 плюс 1 плюс 1 в политиката обикновено прави 2, не прави 3. Така че не прави 4. Така че ние не говорим въобще за това. Опитваме се да намерим решение не само за тези, а за изборите напред, за едно голямо обединение, което да тръгне и да даде альтернатива. Това на патриотични формации. Точно така. Консервативна, патриотична альтернатива на българските граждани. Видяхме хора, които се радват на Москва и Русия. Видяхме хора, които се радват на американците и на американското посолство. Дайте да видим хора, които искат да помогнат и да се радват на успехите на България, защото такива български парламент няма, за съжаление. Нито една такава формация. Имаме русофили, американофили, туркофили, българофили няма. Това е идеята и смисъла да сме в политиката как и да се опитаме да водим. Как разчитате? Казахте с една дума, но поредния списък Магницки. Как го разчитате? Точно преди изборите. Ще повлияе ли на избирателите? Вие го казахте. Разчитам го точно преди изборите. Много точно го казахте. Благодаря ви. Точно преди изборите. Като вмешателство в този ред на мисли? Категорично. Безцеремонно вмешателство в българските вътрешни работи. Дали е виновен един, втори, трети от списъка, не знам. Първо, изглеждам и на съветски трибунал. Защото ако вкарваш в списъка Магницки ни хора, за които казваш, имаме ние данни. Какви данни? Дайте ги тук да видим. На този етап не ги виждаме, да. Дайте да ги видим тия данни. Офшорките и така нататък. Защото някои от хората, примерно господин Овчаров, много отдавна излязва от политиката и въобще не е активен в политиката. Но, окей, наказан. Има данни, няма лошо. Първо, защо преди изборите? И второ, когато в обществото има добра корупция и лоша корупция,
Това не е добре. Казвате двоен аршин. Категорично. Коя е добрата корупция? В списъка Магницки, как добрите сили? ДС. Моля ви се. Не ги забравяме, моля ви се. Нексо. Забранени са вече в половината щати. Те му обясняват на този човечец. Как не само, че не може да влиза в щатите, те му забраняват да си мисли, че съществува държава Съединени американски щати следващите години. Но той хвърля ни луди пари в интернет и тук е една кампания невероятна за добрите сили на Нексо, защото не е в България и той е в Дубай там с другите, които са по списъка Магницки. Нещо да казах американските власти за него. Щатите забраняват дейността на тази компания в щатите, наказват ги, плащат си, те излизат с извънсъдебни споразумения, в които плащат едни милиони, но излиза наглото човече от Нексо и казва, видите ли, ние ще съдим България, взеди колко си, 100 милиона и милиарди. Милиард защото, беше. Милиард, да, защото, видите ли, ние щяхме да се листваме на американската борса NASDAQ. Ма те не ти казва, не ти да пускат целото, ти питаш да напопа къщата. Това е добра корупция, обаче, според американските власти. Другото е лоша корупция. Добре, всичко това, което казахте, с вас коментирахме тези 4,2% на Галъп. Не ги коментирахме. Казахме, че, че ви дават заедно с Български възход. Дават, много неща са ни давали. Но за да се случат нещата, за които говорите ви, вас ще ви питам. И господин Каримански го питах. Трябва да бъдете в управляваща коалиция. Пак казвате, няма да има такъв редовен кабинет. Вижте, не сме били в управляваща коалиция в 43-то Народно събрание, но успяхме да прокараме много идеи. Една от които беше, между другото, границата, която след това дълго време, 2 години вече се сипват и виждаме какво се случва. Финални думи, обаче видяхте 18 сред които дете. И виждам, защото 2 години има абсолютна разсъпия и абсолютна политическа корупция в тази посока. Значи, когато дойдоха новите свежи сили, дошли от Канада абсолютно противоконституционно, те промениха всичко. Включително и собствения си живот с едни далавери с газа. Оттам промениха, разбира се, нашия живот. На чия страна сте? На страната на България, то няма друга страна. Не, ако не си да представим тази война, която се води за първото място между Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС. По думите ви. Ами аз и друг път ми излезе казва, ясно, обаче трябва да приключваме. Нека следващия път, като дойда тук по едно турско кафенце и ще си гледаме, защото това е по-добрия начин. Извън гледането, все пак и имате позиция. Начин е. Нека социолозите си вършат тяхната работа, народа има право да решава. Няма тук в случая, всеки български граждан има право да отиде на 2 април и да избере това, което смята най-добре. До нови срещи. Александър Сиди, председанието на РТК. Се разделяме до понеделник, точно в 19:30. А вие останете с програмата на телевизия България на ЕР.